Давай. Уважаеми гости и млади хора по света, днес в Световния ден на водата студентите от Нов български университет, 8-ми семестър, бакалавърска програма Туризъм, ще представим минералните водни ресурси на България. Представям и моите колеги Велета Христова, Десислава Миланова и Десислава Цветанова, с научен ръководител, главен асистент доктор Теодора Ризова. Today, I will present mineral water resources in Kustendil. Kustendil is located 90 kilometers southwest from Sofia, 22 kilometers from the Macedonian border and 30 kilometers from Serbian border. The city has a very old history. It's one of the oldest settlements in Europe and one of the oldest cities in Europe. 2000 years ago, the Romans founded the ancient Pautalia on the mineral springs in Kustendil Valley. During the medieval, the city is known by the name Velbac. Now, Kustendil is a balneological center with national and international importance and archaeological and architectural reserve. The healing and prophylactic resources, the most important of them, are the mineral water of Kustendil and the healing peat mud. The mineral water it's found in numerous natural and drilling resources. It's slightly mineralized, hypothermal, which means very hot, at temperature 73-74 degrees. It has strong alkaline reaction and high flow, around 2,400 liters per second. As you can see, the chemical contained is sulfate hydrogen sulfate, chlorine silicon, hydrosulfide sodium, and it contains lithium. The healing peat mud is with high content of non-organic compounds and humic acids. You can apply externally the mineral water to treat musculoskeletal system, nervous system, reproductive system, infertility, and skin diseases. By drinking, you can treat professional and endocrine diseases, by inhalation, respiratory diseases, by irritation, oral cavity, and other cavity organs, and you can use the water for fluoride prophylactic of dental caries and osteoporosis. For accommodation and treatment, there are a lot of places in Kustendil. Maybe the most important is the large Balnu Healing Complex with resort polyclinic and Balnu Healing Center. There is also a specialized hospital of rehabilitation and various luxurious hotels, guest house, apartments, and rooms for rent. You can use the public beaches or swimming pools, public baths in the city. There are also different sport facilities. As an example, you can see picture from one of the best hotels in Kustendil, which is Strimona Spa Club. It's a 5-star hotel. It has a large list of different procedures made with the mineral water of Kustendil. And we can finalize our presentation with the perspectives of Kustendil. Due to the abounding mineral and natural resources, and also the historical and cultural legacy of the city, such festivals, museum, galleries, monuments, church, castles. There is a great potential for the
development of tourism of Kustendil. Thank you. Здравейте, аз съм Валета Христова и ще ви представя курортният град Сандански. Курортният град Сандански се намира в подножието на югозападните склонове на Пирин. Селището се смята за родина на Спартак и е било населявано от древното тракийско племе Мети преди повече от 3000 летия. Сандански е известен с спа и балнеологичен курорт, добре познат с лечебното въздействие на минералните извори. В Сандански съществуват над 20 минерални извора с чудати лечебни свойства. Минералната вода там е слабо минерализирана, хипертермална, с слаба локална реакция и голям дебит. Тя се характеризира като флуорна, силициева, със съдържание на сероводород и радон и хидрокарбонатно-сулфатно-натриева. Минералната вода се прилага както вътрешно, така и външно. Външно тя се прилага при заболявания на опорно-двигателният апарат, на гинекологични и кожни заболявания, при заболявания на периферната нервна система и гръбначният стълб. А вътрешно или питейно тя се прилага при бъбречно-урологични заболявания, при някои професионални увреждания, при стомашно-чревни заболявания и обменно-ендокринни заболявания. Материално-техническата база на Сандански е много добре развита. Един от най-добрите хотели това е 5-звездният парк хотел Пирин, който отговаря на всички европейски изисквания за уелнес инфраструктура, за безопасност, хигиена и качество на обслужването. Друг известен хотел това е 4-звездният интерхотел Сандански, който се намира в самия център на града и притежава един от най-модерните медицински центрове за профилактика и рехабилитация на Балканския полуостров. Освен хотели, в Сандански съществува специализирана болница за рехабилитация и профилактика на белодробните заболявания. Също така съществува 2 балневи лечебници, една курортна поликлиника и летен плаж с хидротермален басейн. Сандански притежава потенциал за още по-голямо развитие като специфичен курорт за профилактика и рехабилитация на белодробните заболявания. В Сандански се предлага интегриран туристически продукт. Минералната вода може да се бутилира като лечебно-профилактична, да се използва като източник за топлинна енергия, а друга перспектива за града това е изграждането на нови съвременни спортно-профилактични водни съоръжения. Благодаря ви. Здравейте, аз се казвам Десислава Миланова. Ще представя курортния град Поморие. Поморие е климатичен морски курорт от национално значение от 1954 година. Разположен е на живописен скалист полуостров, даден на около 3,5 км в Черно море, на 27 км североизточно от град Бургас и на 23 км от Слънчев бряг. Основан е през 5-6 век преди Христа, като елинска колония от името Ахиало, край солено езеро, което е смятано от траките за свещено поради лечебните му свойства. Минералната вода в Поморие е със сравнително ниска минерализация. Тя съдържа високо качество магнезии, което я причислява към един от рядко срещаните видове минерални води. Тя е хипотермална с алкална реакция с малък дебит. Характеризира се като магнезиева, флуорна, хидрокарбонатно-сулфатна, хлоридно-натриева и с съдържание на йод. Лечебната лиманна кал, която се черпи от лагунно езеро, има много ценни физико-химични качества. Прилага се в натурален вид, без регенерация. Освен лиманната кал, в курорта се добива и лечебна луга. Поморие е известен с възможността за курортно лечение на кожните заболявания. Поради ниския си дебит, по-настоящем минералните води са подходящи само за инхалации при белодробни заболявания и за питейно приложение при затлъстяване, фосфатна литиаза, атеросклероза, интоксикации с тежки метали и други. В град Поморие се развива балнеотуризъм, изградена материално-техническа база, която включва балнеолечебници, почивни станции и плувни басейни. Има редица лечебно-профилактични и рекреационни заведения, в които се прилагат многобройни методики
програми с природни ресурси. Това са Интерхотел Поморие, Вънният санаториум и специализираната болница за рехабилитация, която от своя страна разполага със собствена каолечебна и рехабилитационна база. Показала съм трите от най-известните хотели в курорт Поморие. Това е Гранд Хотел Поморие 5 звезди, Хотел Феста Поморие Резорт 4 звезди и Свети Георги Хотел и Спа 4 звезди. Поморие има отлични перспективи за бъдещо развитие като лечебно-профилактичен, балнео-каолечебен и климатичен курорт и място за спорт, отдих и развлечения. Други перспективи са използване на минералната вода в балнеологичните бази и бутилиране на минералната вода като лечебно-профилактична. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Десислава Цветанова и ще ви представя спа-курорта Велинград. Велинград е разположен в западната част на Чепинската котловина, в Южна България. Втория по големина град е в област Пазарджик. Велинград е най-големия и най-посещаван балнеокурорт. През 2009 година Велинград е обявен за спа столица на Балканите. В Велинград има 80 минерални извора, които са с висока температура. Водата е кристално чиста, бистра, хипертермална, флорна, силициева, радонова и слабо минерализирана. Прилага се при различни заболявания, неврологични, гинекологични, кожни, помага на сърдечно-съдови заболявания, заболявания на отделителната система, стомашно-черевни заболявания и чернодробно-жлъчни. Клептуза е символа на града, едноимен парк с 2 езера, един от най-забележителните и най-тайнствени кътове в Велинград. Крепостта Цебина е на 18 км източно от Велинград, в село Дорково, община Ракитово и е столица на деспот Слав. Материално-техническата база е широко разпространена. Най-новият хотел е Роял Спа Велинград, който е 4-звезден. Разполага с най-големия и модерен спа-център в България. 5-звездният Гранд Хотел Велинград е разположен сред красива природа на живописен хълм в квартал Чепино. От хотела се открива панорамна гледка към града и планината. Има специализирана болница за рехабилитация, която е филиал. На благоприятно място е в биоклиматично отношение, сред обширен парк в близост до центъра. В този потенциал Велинград може да се превърне в една от най-атрактивните дестинации за хора, търсещи здраве и възстановяване на силите. Необходимо е туристическият продукт да се изведе на качествено ново ниво. Работата по изграждане на нов имидж е предпоставка българския туристически балнео продукт да бъде включен в световните туристически каталози. Благодаря ви за вниманието.